И така, здравейте хора и добре дошли в новото видео в канала. Това видео ще бъде малко по-различно, ще бъде на футболна тематика, разбира се. Ще направим един квиз, в който ще се опитваме да познаваме футболист по неговите трансфери сезон 23-24. Първо искам да ви благодаря за последното видео, което събрахме над 1600 гледания и над 50 харесвания. Благодаря ви страшно много. Нека започваме с това видео. Така. Let's get started! Това е Джеймс Мадисън. Очевидно. Много секунди ни дава тук, да, Джеймс Мадисън. Това е Ибрахима Конате. Кой за всъщност много лесен, но просто да има някакъв контент в канала. Да не му Соусо е. Не Конатен, майко мил. Така. Това е Тилеманс. Има един сгрешен за сега. Само един сгрешен от 3. Да, точно така от 3 Юри Тилеманс. Така. Това е Маркъс Тюрам. Син на Лилиан Тюрам. Точно така. Продължавам да имаме само един сгрешен. Сега. Това е Фабио Карвалю. Много секунди са тук. Фабио Карвалю, точно така. Това е лесен. Това е Мейсън Маунт. Това са прекалено много секунди. Точно така. Много сме добре сега, само един сгрешен. Така, Матео Кобачич. Не се бъркам, нали? И да, точно така, разбира се, че не се бъркам. Джуд Белингъм. Няма какво да го въртим, да го случим Джуд Белингъм. Бирмингам, Боруся Дортмунд и Реал Мадрид в момента, в който блести. Калиду Кулибали. Фал Хилал. Съотборник на Неймар. Продължавам да имаме само един сгрешен за сега, което е идеално. Нюрнберг, Дортмунд, Манчестър Сити, Барселона. Това е Илкай Гюндоган. Бреша, Милан, Тонали. Да, Сандро Тонали. Много интересен случай с залозите на него и на Фаджоли от Ювентус. Това е Кай Хаверц. Тук са много отбори. Това е... Кой може това е? Но свърши. Но последно наистина нямам на представа кой трябва да е. Не, наистина не съм сигурен кой може е това. Така хора, както и да е, надявам се да ви изкефило. Все още не мога да кажа кой е този. И така, надявам се да ви изкефило, ако така моля, харесайте видеото, абонирайте за моят канал, ако все още не сте го направили. Нека и на това видео ударим поне 1000 гледания. Аз бях Сашо и ще се видим когато се видим. Чао!